слагайки се тембър. Дори и още и се слагаш. Моето момче, разбери, ако забравяте тези неща, като мъжки и признайте. Но разбери, че акустиката на този ансамбъл е свои закони. Ти можеш да ми правиш или не. Доклади и предоломе и така нататък, да обясняваш, но оркестърът ще ти каже, какво ти да ми говориш, това не е за мен. Винаги не е после не допусти повече такива грешки. Значи, управи сега, защото имаш още да учиш, ако ще ти повтаряш и просто нищо не правиш. Виждаме? И да тропаш на едно място, трябва да ходиш, да вървиш напред. Така че правилни диагнози и правилни. Това съм ви го дал това нещо, за да никой да може да отчита докъде е отива, докъде е правилата и да почне диагнози. Това ви говориш цяло. Не водите. Представи се, тия хори детински възрастни. Дай да се развивате. Не упорствай, а приемай. Пак ще кажа, аз не го казвам, казвам на друга. Имате акустика в този състав и тя трябва да се знае. И да се съобразява на себе. И без това нямаше да ходиш. И да продукта както трябва. Айде, за който го казвам. Правиш ли разлика? Има ли диалог? Защото поглед, визуално да разлика се дори. Разлика следва да се видам. Отговаря ли като мъж? Що не се прави това? Аз идвам за мъжко момче, ти ми демонстрираш обратно. Да, не сега, какво ще говори? Това е документ. Гледа. Кое водиш от тук да бъде? Значи, като е вътрешно, тя трябва да се появи в процеса. Да изтъкнеш, да изкараш хората. Слушай, не ме дочай. По-топ тембър какво разбираме? Да се появи тук новия тембър, а не кларинета да се постави. Ти не разбираш ли какво говоря? Дори може да го преведеш, че той не е адекватен. Кой да прочиташ бих хвърчил тук или домашното?
не анализираш музиката, бе. Аз за това ти говоря. Какво да? Сега ли разбираш? Няма вътрешно, няма външно. Има диалоги. Диалоги. Защо ми си ми този? Веднъж е така. Аз също се една от вашите. Затова съм в личата. Но съм тук. Повечето, цяла година си вече. Хитре. С една дума, разбравите какво говорите, че почеш да не ядосваш с една ужасна неадекватност. Когато ти говори, искам да не разбираш като професионалист. Говорил съм една година. Направиш ли такова нещо? Знаеш ли? Значи ти не ти прочиташ материала, ти не ги знаеш нещата и до който си го казал това и я кажеш, ще не знам си на людата. Искам да прочетеш това. Това било мелодия, елитарна, нали? Акордеона мелодиката. Говорим за 4 гласа. Наново ще ви кажа. Това ще значи. Сега той тук, наблюдавам, записва и другата знаеш. Радо. Ще спазваш всичко, каквото ти е предадено. Да. Ти отделно ли гледаш нотите или гледаш това? Мисля, че общо гледам. Ето ли?
прави това до ре тук? Аз мислех така, то Акорд ли е това? акордите. Що го делиш? Защото... Защо делиш акорд? 100 пъти съм го казал това. Но аз не си да почна там и... Ти не можеш да мислиш ясно. Колко пъти да казвам, че акорд не се дели? Колко пъти да казвам, че един 4-гласен акорд се раздава и 3-гласен на 2 тембъра? Защо не си четете лекции? Обяснявам, говоря непрекъснато, едно и също ми се носи една и съща глупост и тор тук. Ще се развиваме ли, ще работим ли? Ти сядаш и почнеш да пишеш, да ми се отчетеш тук за домашно. Ако дойде ви до теб, знаеш как ще го присмея? Кладеца. Тогава ще ти припомня, че съм ти казвал, говорил съм, изисквал съм, ти не си ме чул. Точно като по български ще го направиш. И ще те пукам, докато ти изпукаш уши. Не обичам такива мърляшки. Или работим, или си отиваш. Разбрали ли? Да. Кажи ми, докъде са мотивите? Тук. Тук. От тук, да. Кое да се деба? От тук! Не виждаш ли? Тогава какво е? Какво прави? Такова нещо. Какво прави? Ами може да се трябва на други инструменти да се даде, да не така, че той хубаво ще звучи. Защо си дилетант? Защото искам да ти дебъкна в тази калка. Тук няма, понеже ми хареса, понеже така, ще правим професионализъм или не. Зорница. И свирил го много ясно. Така. Чули, тя защо го знае? Защо тя да и работиш чопово, по български? Ненавиждам българската продукция, защото е малоумна. Генетически тъпа. Аз искам да ти помогна да излезеш от това. И ти не искаш, така ли? Значи го пак. Искам да ти помогна, да ти дам крак ръцете ми въобще. Толкова не е просто, ти можеш да го разбереш. Кажи ми. До кога тогава ще носиш тези? Цяла година да ти чака. Има прак на търпение. Ще се вземаш да работиш или се вземаш шапката и се надо. Да знаеш, чували си всички, аз с мърлячи не работя.
И Петър какво реше това? Или каза ти мисля? Коя ти мисля става? Аз първо познах това да говоря, но после реших, че говоря да не става. Това е защото ние не разбираш мислите. Защото ние не тежиш. Искам да това. Защото главата ти е по-добра. Читали глупости и барабани. Затова и да ви такива картинирани. Да го отсеваме. Един петър. Така е. Втори петър. Къде е? Къде е? Защо няма да видиш? Hi, what's your name, darling? My name is Susan Boyle. Okay, Susan, where are you from? I am from Blackburn near Bathgate, West Lothian. It's a big town. It's a sort of collection of, villages.
Had to think there. And how old are you, Susan? I am 47. And that's just one side of me. Okay, what's the dream? I'm trying to be a professional singer. And why hasn't it worked out so far, Susan? I've never been given the chance before, but here's hoping it'll change. Okay, and who would you like to be as successful as? Elaine Page. Elaine somebody like Page. that. What are you going to sing tonight? I'm going to sing I Dreamed a Dream from Les Miserables. Okay. Big song. Yeah? Yes. I dreamed a dream in time gone by. When folks smiled, I was You didn't expect that, did you? Did you? No. I dreamed that love would never die. I dreamed that God would be forgiving. I was young and unafraid. When dreams are made and used and wasted, there was no ransom to be paid, no song unsung, no wine untasted. But the tigers come with their voices soft as thunder. As they tear your hopes apart, as they turn your dreams to Still I dream it come to me. And we live our lives together. But there are dreams which cannot be, and there are storms we cannot weather. I had a dream like life would be, so different from this hell I'm living, so different now from what it seems. Now life has killed the dream I dreamed. Hello. Hey, come back here. All right. Thank you very much, Susan Piers. Without a doubt, that was the biggest surprise I have had in 3 years on this show. When you stood there with that cheeky grin and said, I want to be like Elaine Page, everyone was laughing at you. No one is laughing now. That was stunning. An incredible performance. Amazing. I'm reeling from shock. How about you two? But I am Can't believe so it. thrilled because I know that everybody was against you. I honestly think that we were all being very cynical, and I think that's the biggest wake-up call ever. And I just want to say that it was a complete privilege listening to that. It was brilliant. Susan, I knew the minute you walked out Oh, Simon! on that stage that we were going to hear something extraordinary, and I was right. Not a lot of touch. Susan, you are a little tiger, aren't you? Oh, I don't know about that. You I are. don't know about that. Okay, moment of truth. Piers, yes or no? the biggest yes I have ever given anybody. Amanda? Yes, definitely. It's brilliant. Amanda, you
Susan Boyle, you can go back to the village with your head held high. It's 3 S's.